Здравейте, продължаваме с поредицата за жираф Bosch GTR 550. В тази част ще покажа как да сменим четките на мотора. Ето тук посредством едно капаче и 3 винта. За тези от вас, които нямат опит с импакт, искам да ползвате отверка. Преперативни винти са развити. Стегля се назад с равномерно движение, наляво надясно. Тук е едната четка, тук е другата. Отгоре имат предпазни капачета, които поддържат самата четка да не подскочи нагоре. Много внимаваме тук, преди да развием четката. Боксичките леко, внимателно. Ето е. Казаната обувка. И тук е четката. Това е предпазното. И достигаме до самата четка. Така, много внимателно. От тази страна повдигаме и оставяме просто пружинката да избута навън металната част. Тук нямаме износване на четките, просто проблема е друг. Ето така изглежда по четката от страна. Съм невероятен. От другата страна по същия начин. Препоръчвам преди да махнете пластмасовия държач на четката да си извадите клемата. Леко, без да бързате.
И сотверка дали друг инструмент. Ето, вадите си кабелчето. Развивате пинта за държача. От предната страна има едно малко зъбче. Самия държач влиза тук в един улей. И чеката много внимателно. Повдигаме. Бутаме леко напред. Повдигаме леко нагоре. И много внимателно оставяме самия пружинков механизъм да си я избута. Ето как изглежда. Ето ги новите четки. За който има нужда. Да се провери. И преминаваме към монтажа на новите четки. Не, че нямаме доверие на Bosch, но ще си премерим металната част дали ни отговаря. Новата използваме. Всичко отговаря. От долната и горната страна има един изпъкнал детайл. Изглежда по-тук. Така. И пристъпваме към монтажа. Сега да кажа, тъй като сега вече нямаме плот отдолу и ротора свободно се върти. Като пристъпим към монтажа на четката, ще трябва просто от едната страна леко да си придържаме, за да може. Ето. Караме четката, притискаме, почваме да бутваме леко навътре. От долната страна просто придържаме ротора. Така трябва да стане. Следващата по същия начин. Монтираме пластмасовите капачета. Тук вътре си има едно малкото зъбче. Влезне.
Препоръчвам ви ръчно да си ги завиете. Аз имам вече с годините имам придобит усет колко да стега на машина и затова си позволявам да го правя. Монтираните четки. Сега закачаме клемите. Много леко трябва да ги притиснем, просто да ги подвиеме, защото след това при затварянето на корпуса, при връщането му тук може да не направи проблем. Тискаме. Не бързайте, няма нужда от бързане. Клемички са доста чувствителни. Има съм случаи, които съм чупил доста такива и след това не е много окей. Така, монтирали сме всичко. Прегледали сме. Да нямаме стърчащи кабелчета, да не отиват към монтажите отвори на винтовете. Предпазните тапи отгоре сме ги сложили, завили сме ги. И финално ето корпуса. Так с пребутване наляво надясно. Отдолу внимавате, защото има една метална пластина, която е един вид като ограничителна. Сега ще кажа, не за тази става въпрос. Това е ограничител на самия под. Отдолу има точно място. Трябва плота да ви е повдигнат. Така, ако е легнал, няма да може да я монтирате. Трябва плота така да е изправен. Движение, наляво надясно. Ето е. Стискаме. Връщаме си винтовете. Казахме 3 броя. Така. Работите си пак, накрая винаги си проверете дали е окей, суперка. Ако не сте гледали видеото за направата на вакуум, може да влезете да го изгледате. Също така имам качен клип и как да направим и осветление за самия модел с лента и трапче на това как изглежда. Да е поставено и трапчето. С кабела. За тези от вас, които не са се абонирали, може да се абонирате. Старая се да качам редовно, но
понякога, знаете, че нямат ангажименти. Ще качваме със сигурност още неща за модела. Благодаря на всички и до скоро!